أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бог на вярващите казва, че вашия цел винаги да бъде да напредвате в добрините, че вие винаги от един на друг да напредвате в добрините. И онези, които вършат добрини и които вършат добри дела, Бог каза, че те са най-доброто създание, както той казва. Наистина онези хора, които вярват и вършат добрини, те са онези, които са най-хубаво създание. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, обяснявайки тази тема, на едно място каза, че трябва на човека, че да изпълнява своето задължение и да има развитие в добри дела. Чрез този стих той каза тези неща. И развитието в добрите дела и да вършене добри дела наистина на един мусулманин прави на него един добър верник. И затова ние винаги трябва да опитваме за нашето напътствие чрез светлината на Корана и традициите. Обещание Масия алейхиссалату вассалам с много ясни думи той е посветвал на нас, например това, че какво е добрина. Истинската добрина, как може да получаваме, да вършим добри дела. Защо е задължително да вярваме в Бога и каква да бъде вярата и как може да получаваме тази силна вяра, чрез кои начини ние да вършим добрини, кои са различните степени за добрини, колко видове има добрини и как Бог награждава на онези, които вършат добрини. Той също разказа това, че да използваме позволените неща за до една граница, това е добрина. Но ако повече да излизаме от границите, тогава това няма да стане добрина. И това също, че един вярващ как да разпространява той кръгъл за добрините
И то е знанието за добрините и за душата на добрините на различните места от различните начини той обясни на нас. Сега аз няколко статии от неговите думи ще ви представя, разказвайки какво е добрина. И това, че една малка добрина, как човек получава благодат на Бога от това, той каза, че добрина е една степен човек да продължава своя път към Бога и Бог да е доволен от него. Тогава добрини са степени за това. Но трябва да помнете, че какво е добрина? Че дявол винаги измамва на хората на всеки път и той заблуждава от правия път. И по нощта, ако един богат има, там повече храна има, повече готвиха храна и сутрин това беше непрясна храна, през нощта не ядоха свято и следващия ден по времето на храна, когато има много добри храни, той не е взел една залък и някой човек е дошъл да търси храна от него. Тогава този човек каза, че дайте на него вечера, който готвихме, тази храна дайте на него. Но пред него има прясна храна. Дали това е добрина за него? Че това, който беше вечера храна, че той не ядеше със себе си това. В Корана пише, че трябва да знаете, че храната е тази храна, която е красива и хубава храна, което не е прясна храна, то не е там, което вечера човек не може да яде, не харесва за себе си, това не е на арабски език там. И тази храна, който е много хубава и пред него има пред храна и не започнахте да ядете, един човек, когато търси, ако ще дадете от тази храна, от прясна храна, ще дадете на някой и проси, който проси за храна, ако даете на него, на бедния човек, това е добрина. А не това, че аз ще ям прясна храна, че казвайки на дома, на някой в дома, че дайте на него храна от вечера. Ако толкова дълбоко ще отиде човек, тогава той ще може да върши истинската добрина. Затова истинската добрина трябва да опитваме да вършим. И как произвежда тази добрина? Тази добрина тогава има, когато човек вярва съвършено в Бога. Обяснявайки тази тема, на едно място каза, че истинската добрина, то е задължително, че човек да вярва в Бога, защото другите неща не може да знае, че какво те вършат в дома си и какво то скрито върши нещо. Ако има вяра в Бога и тази вяра, че Бог всичко гледа и може би тази държава, тези властите, те не знаят какво човек върши в дома, но Бог знае. Това трябва да има във вярата, че Бог всички неща знае. Той е всезнаещ. Той знае за невидимото. Той каза, че някой казва от езика, че той върши добрини, но в сърцето си, каквото той има,
ако той не се страхува от нашето наказание в държавните власти, че тяхното наказание в тъмнина и в светлина, в дома или в пазара, във всяко състояние той да се страхува от властите. Понякога човек върши невидимото, някои неща, той седа някъде в различните състояния, той знае, че никой не гледа на него, затова няма страх за него. И заради той няма страх, той върши грех. Освен Бога, че той знае всичко. Затова, ако искате да вършите истинската вяра, добрина, тогава в Бога трябва да имате съвършена вяра. Да делата бъдат правени, тогава трябва да има такава вяра, че всяко състояние, че неговите дела, неговите всичките съкрити мисли, в които сърцето има, това е само ако знае, това е Бог. Ако тази вяра има, ако такава вяра има, всеки момент той помни на Бога, тогава човек може да върши истинската добрина. И за истинската добрина, обяснявайки повече, той каза, че такова означава човек да пази себе си от греховете, но помнете, че не е тази добрина. Че един човек казва, че аз съм добър, че аз не крада на някой, аз не измамих на някой, от непозволеното нещо не взех пари. Това не е добрина. Че ако той не е крадъл, не измами, той не прелюбодейства, такава добрина до един Божий човек, той може да усмихне на това. Ако той ще върши греховете, ако той краде, тогава има наказание за него. Тогава това не е добрина. В очите на един Божий човек. Истинската добрина е, че той да служи на човечеството и по пътята на Бога, да бъде съвършено свързан с него и да бъде готов да даде живота си по пътя на Бога. Че Бог е с онези, които не вършат греховете и също вършат добрини. Трябва да помнете, той каза, че само да пазите от греховете, това не е някакви добър атрибут. Той казва, че не върша греховете, това не е добрина. Докато той да започва да върши добрини с това, много хора има такива, които не прелюбодействаха, не убиваха на някой, не крадеха, не измамиха, но въпреки това, по пътя на Бога, не дадоха добър пример за Бога. По пътя на Бога, за радостта на Бога, вървейки под заповедите на Бога, те не вършиха никакви добрини. Въпреки че те от другите грехове те пазят себе си. Той не е служил на човечеството, а не върши правата на Бога и също не е дал правата на човечеството. И тогава това не е добрина. Наистина той не върши греховете, но ако той не дал правото на Бога и така не е служил на човечеството и не им дал правата им, тогава това не е добрина. Той е човек е неграмотен, който представяйки тези хора, че той да стане един добър човек. Защото те са греховете. Само мислейки с това, той не може да стане Божий човек. И затова той повече каза, че човек не трябва да гордее за това, да се радва за това, че той не прелюбодейства или той не убил на някой, той не е крадъл. Това не е добрина, че той пази за себе си от греховете.
Това не е голямо нещо, че аз не върши грехове. Наистина той знае, че ако ще краде, тогава ще има наказание за него. Ще отиде в затвора. Хората ще го хванат и той ще отиде в затвора. Това наказание ще има. Това е страх от наказанието по Бога. При Бога ислям не означава това човек да само пази от греховете. Но докато изоставяйки греховете не върши добрини, той не може да бъде жив в духовния живот. Истинското учение на исляма е това, че човек да напредва в духовността и да поправи духовността си. Ако само изостави греховете, тогава няма развитие в духовността. Изоставяйки грехове, трябва да върши добрини, тогава ще има, той ще стане жив в духовността си. Иначе това няма духовността за него, тогава той стане един мъртъв човек. И добрини също се нуждаят от храна. Един човек не може да бъде жив без храна, така и ако той не върши добрини, той няма да бъде жив духовно. Това състояние увеличава вярата му. Как да стане вярата при Бога? То степен той може да получава, когато е вътрешно и външно ще стане един, а не само вярва в външно. Както дава вреда отрова, човек може да умира чрез отрова. И така и както той вярва, че ако човек сложи ръката си, където има земя, там той може да хапе на него, така и той трябва да вярва на Бога, че ако ще върша греховете, тогава Бог гледа винаги на мен и ще има наказание за мен. И на добрините Бог награждава. Всяко дело на човека да показва, че Бог има. Винаги да чувства, че Бог гледа всичките моите неща. Той каза, че наистина онзи е добър, който от външно и вътрешно е добър. И неговото сърце и вътрешно и външно нещо е един. Той е като ангел на земята. Каквото има в сърцето, това е външно. Тогава неговата добрина така стане, той ще стане ангел. Един отец не в под една такава власт, който не вярва в Бога, наистина той има добър морал, но той не може да постигне до такъв степен. Ще има в него и такава нещо, което ще спира на него. И може да не върши грехове, може да върши някакви морали, но той ще има слабости да върши добрини. Всичките резултати идват от вярата. И знаейки, че там има земя, някой сложи пръста си там, че някой ще знае, че отровата е много силна. Ако той вярва в това, тогава той няма да яде. Това е вярата, че ние няма да ядем тази отрова и ще пазим себе си от това. Как да стане вярата по-силна, той обяснява. Наистина мислете, че всичките чистоти и добрини, крона на това е, че да вярваме в Бога. Колкото той има слаба вяра в Бога, толкова той не върши добрини. Но когато има силна вяра и той вярва, че Бог има всичките атрибути, и тогава човек има една революция, промяна в делата си. Ако човек вярва, че Бог е всемогъщ, той е всезнаещ, всяко място той гледа на мен, тогава така човек една много хубава промяна има в делата на човека. Той върши добрини. Изоставяйки греховете, той се
връща внимание към добрини. Онзи, който вярва в Бога, той не може да върши грехове. Не може да стане така, че една той вярва в Бога, на друга страна той да върши грехове. Защо тази вяра? Тази вяра отреже всичките грехове от него. Че ако изваждаме очи на някой човек, как той върши грехове от очите? Ако да режим ръцете, тогава тези грехове, как той да върши грехове с ръцете си? Така и когато един човек отива в нафсе мутмаинна, тогава нафсе мутмаинна прави сляп на него, тогава той няма сила в очи да върши грехове. Той гледа, но не гледа. Той не гледа с греховете не гледа нищо. Защото тогава тази алчност и мръсотия да гледа и непозволените пожелания изчезват от него. Той има уши, но той не може да слуша. Не може да слуша тези неща, които са от грехове. И така и неговите всичките сили, и Бог режи на тях, всичките му сили, чрез които той може да върши грехове, една смърт на тях. И той става като един мъртъв човек. И само върши това нещо, което Бог иска от него. Той не може да вземе една стъпка освен Бога, когато има такава състояние, положение, когато той вярва истинския начин в Бога. Тези положения тогава и състояние тогава има, когато има истинска вяра в Бога. Резултат от това е, че той получава съвършено спокойствие. Този е сел, който трябва да стане истинския сел на човека. Това е таргет за нас, че винаги да гледаме това нещо, че от всичките мръсотия, от мислите си, от очите си, от ушите си и да пазим себе си от тези грехове. И нашия джамат се нуждае от това. И за съвършено спокойствие трябва една съвършена вяра. Затова нашия джамат има първото задължение, той да вярва в Бога, те да вярват в Бога в истинския начин. Този е таргет, който той е дал на нас, ако има истинската вяра, тогава ще може да вършим добрини, истинските добрини. Тогава ще имаме в тази група, която фастабикул херат има, и тогава ще станем от херул бария, най-добро създание на Бога. И разказвайки за добрините, че на човека две неща са задължени: да пази себе си от греховете и да тича към добрините. И добрините има две части. Едно, че да пази от греховете, друго да върши добрини. Да изостави лошития, това е една част от добрини. Другата страна е част е да върши добрини. Търкешът да не върши грехове, той не стане съвършен човек. Ако ще изостави греховете, това няма да стане съвършен. Това има слаба вяра. Докато с това да има фаза хер, да даде полза на другите, да върши и добрини, тогава неговата вяра стане съвършена вяра. С това може да знаем, че колко има промяна в него, и тези степени тогава ще има, че той да вярва в атрибутите на Бога и да знае тези атрибути. Докато няма тези неща, човек не може да пази от греховете. И да знаем атрибутите на Бога, човек винаги да рецитира Корана и да рецитира заповедите на Корана. Каза да даде полза на другите. От страха на законите хората се страхуват. Много хора има, които не стават против за заповедите на държавата. И защо те стават против заповедите на Бога? Те имат слаба вяра, затова те вършат грехове.
те имат страх от държавните власти, но той каза, че за това те вършат грехове, не вършат добрини, както преди ви казах. Тези слабости тогава има, когато вярата е слаба. Да знаем, че Бог е въсе, знаят, той като вяра знае, че това е Бог, но с делата си той отказва от това. Затова човек върши много грехове. И той не върши много добрини също. Заради той няма тази вяра, заради това има това такава състояние. И след свършена вяра в Бога, че разказвайки как човек да пази от греховете, тогава той ще пази от греховете, когато ще вярва в Бога. И другия степен ще бъде това, да търси тези пътища, които взеха Божиите хора, по които вървиха Божиите хора. Първо вярва в Бога и след това да търси тези добрини, които вършиха Божиите хора, пророците, Божиите хора вършиха. Той да върши тези добрини. Това е само един път. Всичките Божии хора, които вървейки по този път, получавали благословите на Бога, да човек да знае, че Бог как е отнасил с тях. Първия степен да пази себе си от греховете, че той да знае за атрибутите на Бога, че той е враг на лошите. Той е и другата страна, че Бог е Джамал и най-накрая, че докато има сила от Бога, в Исляма казва Рухул Кудус, човек не може да върши нищо. Това е една сила, която Бог дава. И чрез това това има спокойствие в сърцето и има обич към добрините. Бог показва своята атрибути. И първо, че има внимание към добрините, не се обръща внимание към греховете, има спокойствие в сърцето. Това е делата на Божиите хора, които той показва на нас да гледаме, да гледате примерите на пророците, на другите хора, които вършат с много труд добрина. Този Божий човек, който обича на Бога, той върши тази добрина с много добър начин. Както един добро нещо яде едно дете, така и той има връзка с Бога и неговата духа идва при него и такава той неговите добрини стават много хубави. Тази харасута, който има в добрини, той ги гледа и той тича към тези добрините и само мислейки за греховете, той се страхува. Неговата душа се страхува, че не може да представяме тези неща с думите. Това е състоянието на сърцето, спокойствието на сърцето, на който човек не може да показва с думите. Това е положението, състоянието на сърцето. Само с чувствата човек може да чувства това. Той има светлина от Бога. Човек не трябва да се гордее за това, да не мисли, че той има развитие, че той понякога плаче, понякога в живота си той плаче. В живота той плаче, има неговото сърце умеква. Да не мисля, че той има развитие. Това е за времето. Понякога човек. Той дава пример за това, как плаче човек. Човек ако чете някой роман и където има там проблеми, те започват да плачат. Много хора има такива. Там има такава история, има разкази. Той знае, че това е една лъжа в роман, но въпреки това той плаче. Затова само с плаченето
има, ако истинското спокойствие, тогава, освен в ропата, най-повече те да има духовността. Тук има хиляди романи, много хора, хиляди хора ги четат и плачат, гледайки драма, те плачат. Те разказват такива неща, където хората се плачат. Това не е развитието в духовността. Развитие в духовността има тогава, когато човек съвършено да пази от греховете и съвършено да върши добрини заради Бога. И разказвайки за частите за добрините, преди това бяха, че да изостави да прави равно с Бога и да върши добрини, и да изостави греховете да върши добрини. Сега има две части за добрините. Колкото човек върши добрини, има две части. Първо задължения, друга доброволните добрини, навафил. Фарз задължението, нафил доброволните добрини. Фрайз който е задължението от него. Както човек, ако е взел заем от някой, трябва да се връща тези пари обратно. И ако някой върши добрини с него, той да отговори с добрини. Това са задължения. Има и навафил с тези добрини, който е повече от това, такава добрина, който е повече от задължението. Както човек, ако някой върши добрини с него и той да отговори с добрината, но повече добрини да върши. Това е нафил. Това е стане, че това е повече от задълженията, така задълженията стават съвършени. И в тази традиция, разказвайки традицията на пророка, че Божиите хора, че те доброволно се молят пред Бога, така те изпълняват своите религиозните задължения. Например, закат те дават садкат, Бог става приятел на такива хора. Бог казва, че те стават такива приятели на Бога, че Бог казва, аз ставам техните ръце и крака и ставам техния език, чрез който те говорят. Когато човек има развитие в вяра и в доверие към Бога, тогава за обичта на Бога той върши добрини. Тогава Бог дава да върши повече добрини. Възможността дава на него, разказвайки това, той каза, за исляма и природа на Бога, че от една добрина излиза добрина. Той каза, че в Тазгратул Олия една книга аз четох, че един човек, който не вярваше в Бога, той беше 90 годишен човек, стар човек, и там вали много силно. Той даваше храна на пътниците и на покрив той отиваше, той даваше храна на него. Някой съсед беше мусулманин. Той каза на него, че о стари човек, какво върши това? Той отговори, че моя приятел от 5-6 дена много силно вали, пътницата откъде ще ядат? Затова този човек каза, защо върши тази добрина? Няма полза за теб. Ти си неверник. Ти откъде ще има награда от това? Ти си неверник. Този стария човек каза, че аз ще имам награда за това. Аз вярвам в Бога. Имаше добра природа той. Това беше негова глас от сърцето. Той каза, че аз ще имам награда. Този човек каза, че аз отидох на хаджлак, отдалече гледам, че същия човек прави хаджлак там. Онзи стари човек даваше храна на пътниците. Той правеше хаджлак в Хана Каба. Се очудвах, когато гледах на него. Преди, когато приближих до него, той напърво каза,
че дали когато аз дадох храна на птици, това не е дал награда на мен, че аз станах мусулманин, това е награда за мен. За това аз правя хаджлик. И така Бог награждава. Така той каза, трябва да мислите, че Бог ако дава награждаване на един неверник, тогава той как ще няма да даде награда на вярващите. Един последовател каза, о мой пророк, салалаху алейхи ва салям, аз много върших добрини и раздадох пари на бедните, когато бях неверник. Дали ще имам награда за това? Дали ще има награда? Пророк салалаху алейхи ва салям отговорил, тези добрини ти станах мусулманин, че днес ти си мусулманин. Разказвайки това, че позволените неща трябва да човек да изостави в границите, това е добрина. Той каза, че клон на добрините това, че желанията, светските желания да не излизат от границите. Както Бог казва, че пиете и ядете, но един човек само денонощно яде и пие, и повече той върши тези неща, но тези вкуси са само, че това коне за желанията, които само върши светските неща, само за това да има сила от храна, за това Бог е дал тези желания. И човек да върши задълженията за Бога, и ядейки трябва човек да мисли тези неща, че да не отслабва. Пример за това е така, както един човек, който пътува с коне дълго, и когато той мисли, че сега неговия кон е отслабен, те почиват и дават храна на него, че той да стане по-силен. Те пророците, които взеха вкуса на света, то е само заради това. Пророците ядат и пият. Те имат спокойствие от светските неща. Има сватба, децата, ядене, пиене. И пророците също използват тези неща. Те, които взеха този вкус, и защото те трябва да вършат много голяма работа заради Бога, иначе те няма да ще ослабват и умират. Като един човек, който с каруца върви, той дава храна на своя кон, така и пророците ядат добрите неща, използват на тях само заради това, че те да поправят нещата на света. Обещания Масия алейхи ва салам, някой от обвинява на него, на първия халиф каза, той, че обещания Масия алейхи ва салам яде хубав ориз, палау, че палаото яде. Тогава той говорил, аз не ядох на никъде, нито в Корана, нито в традиция, че ако някой пророк яде хубава храна, те не може да яде. Хората така обвиняват, те мислят, че само да ядат отровна храна, това е добрина, това не е добрина. Ние трябва да вървим на този път, който е пътя на показал нашия пророк салалаху алейхи ва салям. Той каза на един последовател, аз ям хубава храна, аз нося хубава носия, аз правя сватби, аз се моля, аз имам деца, трябва да вървете по моята традиция. И след това обещание Масия алейхи ва салям каза, това не беше традиция на пророците, че само да вършат светските неща. Че наистина това е отрова. Един лош човек, както иска върши, каквото иска да яде, но така ако върши един добър човек, тогава пътищата на Бога няма да бъдат отворени за него. Един царе, един човек върши светските неща, но един добър човек не върши такава. Ако той върши така, то пътищата на Бога няма да бъдат отворени за него. Ако
някой върши добрини заради Бога, Бог награждава на него. В ядене в пивене трябва да има граници. Това е таква. А не само този грех, че да не прелюбодейства, да не яде. Но в позволените неща да не излиза от границите, където са позволени неща, там той да бъде в граници. Това също е таква. Това е добрина. Разказвайки това учение, че с властите, с роднините, какво е добрина, той каза. Нашето учение това да бъдете добри с всичките, да подчинявате на властта си, защото те защитават на властта, човек да подчинява, защото те изпълняват задълженията си. Че има спокойствие за пари и за живота чрез тях. И с роднините трябва да бъдем добри, защото те също имат право. Онези, които нямат таква и правят равни с Бога и са нашите противници, няма да четете намаз след тях. Но да бъдете добри с тях, това не означава, които са против нас и дават фетве и вършат лошите неща, да се молите след тях, това не е добрина. Но отнася се с тях с добър начин. Но трябва да отнася с тях, колкото те са лоши и врагове, да отнася с добри начин с тях. Нашия цел е да бъдете добри с всичките. Онзи, който не върши добрини с другите, то как ще има награда в следващия живот? Да върши добрини с всичките. В религията да пазите себе си, както един лекар, той лекува на християните, на хиндуистите, той лекува на всички, така и когато върши добрини, трябва да вършите с всичките. Ако някой казва, че пророк на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям на Бога, че куфарите били убити, отговор за това е, че хората те убиваха на мусулманите заради своите лошите желания, убиваха невинните мусулмани мъже и жени, затова те имаха наказание. Защото това трябваше да получава това наказание. А не само за те отказваха, и ако някой отказва, но не върши грехове с това, то не е толкова има наказание за него. Трябва да помнете за милостта да не прави разлика в народа и хората. Аз не мога да казвам като неграмотните да вършат само добрини с мусулманите. Аз казвам, че да вършат добрини на цялото човечество на Бога. Дали то е индуист или мусулманин. Аз не харесвам на нещата на тези хора, които казват, че да вършат добрини само със своя народ. Има и такива хора. Ако да сложите в ръцете че те някои хора казват, че ние може да измамваме с другите много, че ако в мед, ако сложат ръка и изоставяйки на и там и колкото той да сложи в и колкото нещата ще бъдат на ръката му, толкова той може да върши грехове. Това не е позволено. Това е един много голям грех. Тези грехове дават вреда. Те станаха много лоши хора. Това е състоянието на мусулманите. Но аз посветвам на вас, че вие да бъдете милостиви с всичките и да починявате това учение, което Бог ви е дал. Че най-първо да бъдат справедливи, които вършат добрини, да вършат добрини с всичките и повече да правят добрини с другите. И есан е повече от справедливостта. Това е много хубава добрина. Ако някой да казва, аз върших добрини с това на някой друг, човек да върши такава добрина,
с обич да върши добрини, където да не показва на другите, както една майка върши добрини със своето дете. Тя не иска нищо от своето дете, но има отвътре, тя има една сила, чрез която тя върши добрини със своите деца. Ако някой саря казва на своята някой майка да не доиш на своето дете, ако така детето ще умира, няма да има наказание на теб. Такава майка никога няма да се радва, няма никога ще подчинява. Тя ще напасува на такъв сад, защото дава такива заповеди. Добрина е тази, който чрез обич той върши. И някой нещо, когато става съвършено, тогава може да казваме, то е свършено. Добрини са такива, които винаги излизат от сърцето. От природа той да има сила да върши добрини. И тая е зулкурба. Ако да станете свършени добрини, тогава от природа да стане свършено. Докато един човек да не стане свършен, не може да казвам на никой нещо, това е свършено нещо. Трябва да помнете, че Бог харесва добрини. И той иска да бъдете милостиви с неговото създание. Ако той щеше да харесва греховете, тогава той щеше да заповядва за греховете. Бог е чист от тези грехове. Нека Бог да ни даде възможността ние да вършим добрини само заради Бога и за фастабекул херат, който таргет Бог ни е дал да напредваме в добрините, това да получаваме. След молитвата има няколко невидимите прогребални молитви. Първа джаназа Хамид Максуд Атиф Мураби Сисла, нашия мисионер, синът на Фесел Масуд Ахмед, на 22 октомври. Неговите бабра сине работиха. 48 годишен беше той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун в Тахир Харт Институт Рава. Той е на последовател на обещания Масих алейхи салам Абдул Рахим Дад Сахиб. Той беше внук на него. Неговия баща професор Масуд Ахмед Атиф беше професор от 55 година до 86 година. Той учи в Максуд Атиф. Беше синът на Масуд Атиф. Началото той учеше в Рабва, след това той отиде в джамия и 92 година той излиза от джамия успешно. Първо той знаеше, че да отива в армия. След когато той гледа съня, той отиде в джамия. Оттам той взел шахид дигри и стана мисионер с благословите на Бога. Той изостави жена, две дъщери и един син. Трите деца сега учат. Най-малкият син Васиф Ахмед. Той най-изост учи Корана. Максуд Атиф Сахиб 91 година излиза от джамия. След това в Пакистан различните градове той служи. След това той да учи френски език. Той в Невал Юниверсити Исламабад учил. Май 97 година той отиде в Еври Кост като мисионер. До 2002 година той беше там в Еври Кост и до 2016 беше в Буркина Фасо. Заради болест за бъбреци той отиде в Пакистан. Неговата жена казва, когато аз отидох в Еври Кост, с много труд той учил френски на мен, че аз да говоря с хората и да възпитанието на децата да стане ясно.
неговите приятели написаха, че той беше много усмихнат човек, много умен, имаше, то уважаваше на големите и на малките. Подчинението винаги подчиняваше той и беше много добър човек. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и на неговите деца да даде търпение и да вършат добрини като него. Второ джаназе Али Саид Муса от джамаат Танзания, който 30 септември 67 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той почина там 1950 година. Чинтали, Танзания, той се роди. В 1980 година той учил в Дарусалам университет. Там той икономикс в земеделието взел в четвъртия халиф, че той да преведе Корана заради другите работи. Той много дълго време взем. Четвъртия халиф каза, така ще вземеш 30 години за превод. И слушайки това, Али Сайди господин, той правил договор, че бързо ще върши. Той изоставяйки другите работи, той се обърнал внимание към превода на Корана и в 5 години той върши този превод. През 2006 година той стана емир в Танзания, в Бурунди, Мозамбик и Малави. Тези джамати също бяха под него. В времето на неговия, когато беше емир в джамата, има един секондари училище и също купиха много хубава земя. Той беше много добър човек. Имаше много силна връзка с халифа. Той изостави жена и 3 дъщери и 3 синове. Нека те да продължават да вършат неговите добрини, да Бог да увеличава неговото място в рая. Трето джаназе госпожа Нусрат Бегам Садка, Гурмула Вирка, сега Рава, 16-17 октомври в Тахир Харт Институт. Тя почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя момента Хисаб, който е началник на Арабик текст, неговата майка беше. Най-хубава атрибут. Тя обичаше на религията. Тя не харесваше греховете. Тя скриваше своите добрини. Много предаността имаше тя. Нейната дядо беше последовател на обещания Масих алейхи салату ва салам. Мулана Гулам Азим Сахиб я прави байт, идвайки в Кадиян. Тя учеше Корана на децата. Правилно тя учеше. Третия халиф Рахматуллаһ алейхи каза, че да учете на жените, които са възрастните, трябва да учат Корана. Тогава 70 годишни жени учиха Корана от нея и някои също учиха превод. Ахмадите момичета също учиха Корана от нея. Много другите деца също учиха Корана от нея. Тя четеше винаги книгите на обещания Масих алейхи салату ва салам. Много поеми тя знаеше наизуст. Каламе Мумуд, Дуре Самин. Много поеми от тези книги тя помнеше. Махмуд ки Амин тя четеше много с болка и плачеше, четейки тази поема. И много тя работи за
тези слаби вяра имат които жени, които и вярват в магията или други неща, с много труд тия прави каза на тях те да стават истинските вярващи. Много добър начин се пазваше молитвата си, рецитираше Корана. Тя беше мусия. Той има 4 деца, синове има, Момин Сахиб. Има други 4 деца, които служат на джамата. Той имаше 6 синове. Нека Бог да уречава нейното място в рая. И нейните деца да вървят по нейния път. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على